Ами господин Бълъков, решихте да се включите в тази инициатива. Каква ще бъде точно вашата роля и защо решихте да се присъедините? Аз предполагам, че сте били на пресконференцията и чухте това, което казах. Аматьорският футбол е основата на професионалния футбол. Аз като професионалист ще бъда един от добрите фактори в този турнир да бъда медиатор между аматьори и професионалисти. Какво искате да пожелаете на участниците? Искам да им пожелая първо приятни моменти, хубави емоции и колкото повече са участници, толкова по-добре, защото все пак не трябва да забравяме, че в днешното време, когато в България е невероятна криза, аматьорският футбол може да помогне не само на професионалния футбол като професионален, а може да помогне също и за емоциите по стадионите в България. Аз преди 2 дена се прибрах. За мен беше така голямо удоволствие и изненада да видя каква атмосфера има на стадиона в Пловдив, на матча Ботев срещу Левски. Значи тая атмосфера и те пълни стадиони с такива акции трябва да ги връщаме. Само че снощи имаше наказание от футболни съюз за действията на феновете. Това са единици фенове, които може би не мислят позитивно във футбола и ако има такива, те трябва да бъдат наказани. Мнозинството мисля, че са хора, които обичат футбола и затова идат по стадионите. Иначе отново за турнира ще присъствате ли на всички 13 града, където ще се провежда Ариана? Сигурно в някои градове ще присъствам, във всички сигурно няма да мога да присъствам, но ние сме подготвили изненади, които може би ще ги последите и ви по време на турнира. Добре, аз ви благодаря от колегите. Ще ли видим ли скоро начало на някой отбор? Само Господ може да каже начало на кой отбор ще ме видите. В момента използвам много пълноценно свободното си време. Щастлив съм, радостен, зареден съм с нова енергия и предизвикателството го очаквам с голямо нетърпение. Външна оценка за шампионата на България, нивото на футбола? Не, за нивото на футбола няма да говоря, ние си го знаем и някакво го коментираме. По-добре да гледаме позитивните неща, те, които казах, пълния стадион в Пловдив, развитието на Литекс с Христо Стоичков, един така интересен път и правилен за сегашните условия, построяването на стадиона на Левски, виповите на ЦСК, Стара Загора, базите, да не изпусна някой, че да не се разсърдят, но за мен тези неща трябва да се споменават колкото се може повече и то като позитивни неща, а не обратното. В нашето медийно пространство четем повече колко пари са откраднати и колко така негативни неща са се случили, отколкото те позитивни, които остават в сянка. Както се отказахте от националния отбор, не сме се класирали на голямо първенство. Сега вече имаме някакви шансове. Следите ли какво става водено от Любо? Надявам се Любо да се справи, защото ако не се справи, ще се върна в националния отбор да играе, за да се класирам. Друг вариант не виждам.